Да. И така, да говори повече, че на мен сега да се говори. Първото нещо е тази мелница. Вътре ела от всякъде я покажи. Вътре в нея няма нищо, защото не се сетих на какво сложено в нея. Ще покажеш ли, бе? Да, показвам. Ти седиш на едно място. Да. Много хубаво. Няма нищо в мелницата, защото сетихме какво сложим. И така още една къща, покажи и нея от всякъде. Така, сега да покажем вътре. Айде, ела. Като отвътре, това е първи етаж, не е много обзаведен. Да, втори по-хубав. И тук имаме нещо като често на тавана. Доста готино се получи според нас. Ето тук е затвор. Добре, сега да покажем останалото. Онази къща ето там. Също и тук имаме една ферма, която някои неща са съпкани. Извинявам се, обаче. Така, ето това е един мост с картини. И ето тук имаме нещо като док за лодки. Да. И тук ето е рибарската къща. В честовете и в печките няма нищо. Печките са взети с команда. И тук не се сетихме какво сложим, просто сложихме една глава на зомби и една глава на крипър. Тук е Ender Chest, Jumping Table, едно столче. Ако се сети защо ето тук няма глас пейнове, защото това са сълби, покажи. Не си смисли, че нещо сме забравили да го сложим. Така, сега покажем останалото. Така, тук има един мост. Не става много добър, но не става по-хубав. И тук възползваме просто една пътечка, защото тук не се сетихме какво направим и си оставихме така една пътечка, просто е така си сети. Това някаква глава на стив сме оставили. Така. И още една къща, която тя доста добре стана. И отвътре. Така, тя пейнвили, крафтни тейвали, честове и печки няма нищо. Първият етаж също тук не е много хубав. Втория е по-готин. Тавана, ела, покажеш тавана. Не тавана. Долу ли? Да. Ето тук. Да, тавана доста готин стана. Покажи го сега и отгоре. Да, го показах. И така, тук имаме нещо като такива малки фермички. Тук имаме... Къде си? Тук съм зад теб. Да, тук имаме коне, белия кон е моя и недовека края. Сме сложили така. Една диамантна бронна закон. Тук това е нещо като пекарна, има енвилица така. Печките няма нищо. Отгоре това е като запарата. Там на огъня, отгоре трапдора. Тук една гъба. В такова. В ваза. Сега тук има една лодка, ето тази малката. И една голяма, която изобщо не се получи добре, много зле стана. Но просто... Да, просто не сме сетили какво да обзаведем. Да, това е лодката. И сега тук нещо като тако е нещо като библиотека и Enchanting Room. Ето, вижте библиотека. Да се качим. И тук вече е Enchanting Room и Brewing стендовете. Доста е готино. И дай да видим дали останат. Още показваме. Нещо, че всичко показахме в нашата кандидатура.
Покажи отстрани там кулата. И така цялата. Тук също няма нищо специално. Станаха, според нас са готини станаха нещата. Да, надявам се да ни приемат в Just Да. И стискаме палци. Напишете в коментарите дали ви харесва кандидатурата. Дали според вас сме се справили добре и да. Това е абонирайте се, харесайте клипа и ако ни приемат Just почваме поредица. Уебсайт ми ще бъде в описанието. И скайпа ми също. И да, харесайте, коментирайте, абонирайте се. И това е. Чао!